О, здрасти! Нали сме на вечеря сега? О, да. Идва нощта! В тези моите съученици само ми пречат на убийствата. О, сега кой да убия годеника ми или мъжа ми? Вече се убих гаджето. Обаче годеника естествено. Здрасти, скъпи! Здрасти, мила. Какво правиш? Нищо, бях надоскало. Ти кой клас беше? 12. Добре. Идва нощта. Здрасти, скъпи, искам да ти призная нещо. Какво? Имах гаджи, годеника, но вече ги няма. Скъсах с тях, защото искам само с теб. Добре, няма проблеми, щом си скъсала с тях. Иначе щях да те убия. Повярвай ми, аз щях да те убия. Така де, как беше днеска на университета? Добре. Много добре. Много добре. Добре, обичам те, чао. И аз те обичам. Сега какво да правим? Имам да заравим пак два трупа. Обаче този път не трябва да е в гората. Вече ще почнем да се усещат, че съм аз. И ще стане доста тъп. Здрасти, Юли. Здрасти. Какво правиш? Я мъстърче. И аз. Обаче някакъв зафъдна като нож. Така ли? Ние откъде се познавахме? Да го видим. В училище как? Ние сме в един клас, бе ум. Верно. Много приличаш на сестра ми за това. Приличаш. Така де, аз имам работа, трябва да тръгвам, извинявай. Добре. Чао. Чао. Сега къде да ги заравим тези трупове? Поне паза още че дъра. Едва го изкопах това. Нищо, копа е просто дупка. Ходи ми се до туалетна. Просто дупка ли? Да, просто дупка. Ходи ми се до туалетна. Нормален човек съм. Какво? Добре, отивай до туалет. Айде, махай се. Ти къде ще? Вътре? Или навън? В дупката? Тая не развали всички планове, да продължавам да се копая. Кой е там? Защо гледаш? Махай, идва нощта! Пак да покопаем дупка. Това път вече за 3 трупа. Добре, хайде вече да заравяме, труповете са вътре. И се прибираме чудора в храстите. Готови сме. Другия път кой ли ще убия?